Die erste Mannschaft bis U12 runter. Сега помолихме колегата да пренастрои машината. Ще дойдат високи топки. Предокосване, овладяване и веднага изстрелване. Ето, както виждате, топките не са много остри. Смяваме играчите. Не, просто не вкара топката не е влязла и затова не идва следващата. Постоянно търси къде трябва да отиграе.